Здравейте, приятели! Сега ще направим един много интересен епизод. Разменяме позициите на играчите. Играем с Банчо, знаете го. Абсолютно на всички играчи, абсолютно на всеки играч сме разменили позицията. Сега нека първо покажем. Значи, аз съм използвам Луис Суарес на врата. И ние сте ляв бек, централни защитници са Меси и Деофел. Десен бек Паулиньо, дефанзивен халф използваме Мутити, както виждате, Албе и Семедо са ми централ мидали, Пике атакуваш халф и Силесен и Терстеген са ми нападатели. Какъв е твоя? Моя състав е на върха на атаката Ромеро и Давид Дахия. Зад тях играе Валенсия, в центъра на терена ще играе Фил Джонс и Баи. Зад тях ще играе Блинт, ляв бек ще бъде Погба, десен бек Рашфорд, центъра на защитата Мата и Матич и на вратата Михитарян. Ами, доста интересни състави като цяло, да видим, разбира се, кой е по-добрия вратар и по-добрите нападатели, дали Дехея и Ромеро или Силесен и Терстеген, сега ще разберем, разбира се. Аз мога ти кажа, че Терстеген ще вкара хетрик. Айде, ще пуснем Лукако на вратата, за да е интригата по-голяма. Нападател. Нападател срещу нападател на врата. Добре, айде започваме, хора, и да се надяваме, аз да спечели, той спечели, сега ще видим. Така, това е Меси, бе. А, не. Това е Серхио Ромеро, бе. Не може да ти я взем. Меси е много по-класен защитник. Въпрос е дали на нападателите ще им се кучи във вратата. Ромеро. Е, Рашфорд е много лошо, много лошо. Добре, бе, Луис Суарес е просто уникален. Давид Дахея. Давид Дахея. Добре. Ерик Баи, хора, иди за... засада е! Засада! Да, тук много засада, хора, Луис Суарес. Също тук цел нямаше вратар, който да спаси тази топка. Ерик Баи, иначе показа класа. Забавно е така. Да, интересно, даме са. Охо! Охо! Си ли са добър фейкшот. Подава към Жорди Алба. Жорди Алба, добре, си измъкваш, ти има ли удара, Жорди Алба? Ес! Откриваме резултата, хора, с асистенция на Силесен, който беше най-важното и много по много хубав начин се измъкна с фейкшота, подаде към Жорди Алба и той успя да се разпише. Жорди Алба показа класа. Определено показа класа, нищо, че е окаква на вратар, няма значение. То мисля, че пак нямаше вратар, който го списа, защото виж, Силесен човече. Перфектен удар беше. Много хубав удар. Също стоял имаше варианти някои вратари да го спаси, но Дехея може да спаси това, ма пак не на топ, съм сигурен. Пике, какво ще направи Жерар Пике? О, как мина! Типичен удар на защитник. Цяло нямаме много положение, а главно играта се върти в центъра, защото не мога си дадем точен пас от игра. Да. О, пасите към Терстеген, ще има ли удар на германецът? Какво спасяване на Лукако? Ето, че и Терстеген показаха класа, хора, Лукако са уникално спасяване. Браво на Лукако! А Терстеген се измъкна по добър начин, обаче Лукако, това си беше класа тук. Меси ще центрира. Беше си класа, иначе топката излияше между другото. Ама все пак... Ще опитам нещо. Знам, че това е най-лошия вариант с Луис Суарес. Ама искам да се опитам нещо да направя. Ей, не беше далече, бе! Ти си луд, бе, брат! За малко да вкараш! Да, аз това тествам, защото това е Лукако на врата. Да видиш, ще има ли гол тука? Обаче не трябва да рискувам много с този Луис Суарес, че ако случайно топката попадне в тебе, приятел във флор 2 дивизия сме и 90-то видите ти ниво от 4 на 3. И аз съм много от атак и Дехея в наказателно човек. И центрирам, Дехея свали и Рашфорд вкарва, е гати хубавата асистенция на Дехея човек. Като това сега! Ще има ли удар? Еее, какъв е то удар, бе, човече? Иначе Дахея, виж как хубаво му асистира. Точно за асистенцията на Дахея говореше. Между другото, вратарите в този матч като цял повече асистира, отколкото да шутат пред вратата. Добре, Пике. О, какъв пас към Силесен. Дали обаче ще има удар тук на Силесен? Ле, Диди Валко беше вредно, човек. Може да представиш, така тази топка влези Лукако изобщо не реагира. Ами представам си. Дахея опитва някакви неща, обаче трудно му е. Не. Терстеген, плана към Нелсън Семедо, удар на Нелсън Семедо и резултата е 2-0 отдолу, Терстеген. Много хубав пас даде тук Терстеген. О, добре си измъква тук Терстеген, ще има ли удар на Терстеген? О, какъв гол на Терстеген! Какъв гол!
Боже, то господ напред. Какъв гол на Тер Стеген? Много добре. Много добре. Той също с Лукако не се спре много добре. Тук иначе удар като цяло на Тер Стеген не беше кой знае какво. Но се ви може да видите, много добре се измъкна като цяло първи път. А имаше доста спразно пространство пред него и Лукако не вкара реагира на време. Много бавна е реакция на това. Лукако нещо проспа ситуацията. Лукако поне ще вратар. А, каква грешка сега да види Дехия? Ей, оу, греда! Гредата! Той спаси Владо от удара на Тер Стеген, сега пак мене ме спасява от удара на Дехия. Да видим. Оу, отново Давид Дехия. Но тука сега дали ще спаси нещо? Пропуск на Давид Дехия, 67 минута, втори пропуск. Активизира се. Ударите влизат по-лесно, да. Първия гол не мога да вкарам. Първия гол не мога да вкарам. Това веднъж вкараш, ще после се надъхва. Да видиме. Добре си измъква Силесен. Удар на Силесен, не имаше рикошет. А не, няма. Значи бил много неточен. Това техника от Германия. Пике. Джорди Алба и резултат е 4-0. Браво! Жорди Алба бележи. Не за първи път. Също така Тер Стеген има 2 асистенции и гол. Дахия като цяло при мен имаше някакви положения, ама Ромеро беше друг. Аз между другото Ромеро даже го бех забравил по едно време. О, сега възможност за Антонио Валенсия. Дали ще има удар, дали ще има... А, исках да подам на Дахия. Исках Дахия да вкара, ама той изостана. Кой ще направи Силисън? Холандецът? Има ли удар? Леле, възможност за втори удар! Резултата е 5-0. Резултата вече е катастрофален. И Силесен се разписва, ето го и първа гона. А холандският вратар. Подава към... Семеро, който подава към Пике и резултата е 6-0. Майко, 6-0! Ти така трябва да си играеш с този състав. Виж колко добре. Тер Стеген дава уникални паси. Между другото, забеляза ли, че отново той ще асистира на Семеро, обаче реши да подава на Пике просто. Много добре! Хубав матч се получи, хората цъкам ЕС направо. Не, направо сме ЕС да цъкам ери матч. Играме втори матч, реванш и двамата ще сме с България. Сега ще направим някакъв отборчета и след малко се включваме да ги видите. Та ви ме. Съставите, дай покажи първо ти. Състава ми за матча. В атаката ще играе Владислав Стоянов. Зад него Митрев. Ляв хав ще е Марселиньо. В центъра по-добре да махнем Чочев и Дяков, за да пуснем Божиков и Александров, централните защитници. Централни защитници в матча ще са Миланов и Попов, десен бек Рангелов, ляв бек Галабинов, на вратата Спас Делев. Мене имаме Стоянов и Митрев, двамата са централни нападатели, така ще халф Божиков, ляв халф, който е центрум на Марселиньо, десен халф е Александров, дефензивен халф Будуров и нашата защита е ляв бек Галабинов, централни защитник Миланов, другият централни защитник е Попов, Дясно Славчев и на врата Спас Делев, както на Владо. Така че хора, нека започнем да видим как се развива този матч. Нашите състави си приличат. Като цяло нямаме много голям избор къде ги сложим играчите. Стоянов подава към Марселиньо. Удар на Марселиньо, хора, и резултата е 1-0. Открита резултата в 6-та минута. Както в този матч, тук Владо Стоянов обаче успява да асистира и открива резултата. Ще изпи още една кафе, после че сме така. О, какво спасяване! Спас Делев, хора! Кой вкарва там? Спас Делев, първата е фана, но втората не можа да фана. Изравняваме резултата 1-1. О, Божиков, удар на Божиков! 2-1, хора, нямаш как да пропусне. 2-1, изненадаме тука. 2-1, изненадаме тука. Определено, доста хубаво гол, че хора, нямаш как да пропусне това. Това мисля, че и... Вратар да си беше нямаше го спаси, смисъл беше труден за писане. Не, нямаше как. 2-1 за тебе. Интересен. 2-1 за тебе. Той и Марко до кога трябва да ти прави реклама на канала. Трябваше цял месец. 2-2. България възкръсва на стадион Максимир.
Е, тук отново, много такъв удар, който хора дори нормален вратар, в смисъл играч, който си е вратар, нямаш как да го спаси, поне според мен, в смисъл доста трудно ще да го спаси. Може би Дехея, защото е по-висок. Обаче триходова комбинация между, да, между Митрев хора, и резултатът е 2 на 2. Между Митре, Владо Стоянов и Александров. Между Митре, Владо Стоянов и Александров. Триходова комбинация. Владо Стоянов! Удар! Леле, градата ме спасява. Владо Стоянов, какъв удар на Владо! Може да е много лоши за мен в живота. Чекай се, кой има 8 удара? Май ти имаш 8 удара. Да, аз съм 8 удара. Определено Владо този матч ме доминира, хора като има повече удари, той удари и града. Но да видим, разбира се, важен е крайния резултат. Владо Стоянов! Дали Владо Стоянов си разпише? Владо Стоянов! Айде, вкарай му! Вкарай му, бе, човек, бе! Ей, как я би силно! Възможно за Владо удар! Отново пропуск! Как ги рита, бе, човек? Съвсем лекичко му докосвам! Как ги рита, бе, човек? Съвсем лекичко му докосвам! Май ще умира! Леле! Леле! Ще ги вкарам с 9. Ще ги вкарам с 9. На България преминава целият отбор, сега навлиза в наказателното поле. Ще има ли удар на Спас Делев? Леле, това е много лошо за мен. Удар! Леле, как не е доспа това, бе? А хора, това вече обаче става много опасно за мен, е. Е, как да ти вкарам 100 играч? Не можах и да я пробвам. И не знам. Моите вратари много е в шопа тази топ. Айде, Владислав Стоянов! Айде, Владислав Стоянов! Какъв гол! Владислав Стоянов! Какъв гол е Владислав Стоянов! Спас Деле за тази подигравка, която направи при малко. Много, много хубаво. Той Спас Деле с негото 5-7. Не знам как да фане тази. Не. Той е сериозен вратар, малко трудошев. Определено, доста беше излязъл. Доста беше излязъл. Много шип. Победа Морешота на вратата. Леле, ще направи Спас Деле, какво ще направи Спас Деле в удар? Леле, ще ми вкараш не. Вратаря ни се пробиме, разпиша, пробиме. Спас Делев, вратар се разпише и резултатът е 3-3. Пробиме много лошо тук. Ай, ти ли ще правиш? Е, не. Ей! И сега ще се случи най-лошото. Без врата сме. Банчо ще ни вкара. Няма да ни вкара. Какво прави това, бе? Хе-хе! Спас Делев продължава, който ще направи българинът. Лекът, който ми спаси от това, който изрази резултат. И аз пак не мога да го спра, че. Аз пак не мога да го спра. Спас Делев резултат. Стига, бе! Стига, бе! Спас Делев показа класа за втори път в този матч, хора. Не мога да го спра, бе! Как да го спра, бе? Нерален. Нереален! Не показваше така класа в мене. Не мога да го спра. Спас Делев не мога, не мога да го спра, като тръгне да тича и... Търчи като луд просто. Дайте ви ме и разбира се плеер рейтингите. Моля, Ивелин Попов, централния ми защитник, хора е с 9-1 рейтинг. Боже, Спас Делев е с 9-4. Окей, да приключваме клипчето освен, а?
Еми да, приключваме тази агония за мен, не можах да бия. Еми да, приключваме тази агония за мен, не можах да бия нито един матч. Но пък беше много интересно, даже искам, ако хората им харесва, да направим втори такъв епизод. Много ми беше интерес. Подобни видеа винаги може да правим с него. Другия път Роналдо може да е на врата. Да, другия път Роналдо може да е на врата. Много на врата, така че вие не пишете долу какво искате. Също така може да намерите линк към канала на Владо долу в моето описание. Може да се обърнете за него канала, качвам моя яки клипчета. Качвам ти да го посеят, ве. Също така и на Банчо канала. Мерси. Също така и на Банчо канала. Много готин пич, мой приятел. Канала ще е долу в описанието. Мина вече 5000 абонати, абсолютно заслужено. Напред към 500 000, не 50, 500. Оставете им лайки на двамата на клипчета, разбира се. И до следващия път.